Hvala, ćao. Ti si ne. Mašina, u kolesi. Čakaj da raskajat vici posle. Dobre. Daj. Така, Жоро Петричанец упал дома сливова ракия, до откат и решил, мат ми се пички, шия на дискотечка. Отишил на дискотечка и от съседното село Карналова, мара сгодната, дето цело село я минава, ама на него не му се дава. И казал, Маро, тази вечер съм пил сливова, че те мандръцам. И тая казал, ми дома няма никой, едва мена, вие ако искаш да идеме. И отишли в една панелка и Мара му каза, аз ще влез тук в туалетната малко само да се освежа, да се подмия, нали? Влез ти в хола, вика да ме изчакаш. Нашо момче отваря вратата на хола, вътре на дивана седи един сам Бернар 70 кила. И то казал, а не, тук с кучето няма да седа. И затворил вратата, обаче от сливовата ръка го прорезал корема и като му се присере, като на животно. Викал, ще изчекам Мара да изле от туалетната, обаче няма батко, тази сливова напъва, не се дава. И мислил, казал, ще отворя вратата, ще го пусна, хой, като изле Мара, ще каче и кучето. Излиза Мара, светка лампата в хола, едно лайно пред вратата. Е, какво е това, бе? И той ка, не бех аз кучето. Е, кучето е плюшено. Това е един от